вълчета, нали? Чека. Чека и такова, да не го скошиш и след вече. Нещо е такова, нали това не дете? Да не е такова на много злоба. Кошето е пуш, дете ти чети и си ги стегаш да ти пълниш. И така, а тия деца ти тук детарчетата. Вита, че по принцип, ако не ползваш това, този скош. Не, добре, добре. Също ли? Не бе, добре, това. Защото аз не го изложих много.